Значи бибимбап със сигурност. Традиционни корейски ястия, примерно. Гопчанг съм го чувал, не знам какво е. Самгетанг, супа с... Ей, това бибимбап. Това е става. Да, това съм го чувал, че е. Това е става, да. Бибимбап. Red Rice Cakes. Вземи 2 порции, аз искам такова. Добре. Най-ли 3? Ама какво? Аз не знам какво е да вземем нещо друго да опитаме. Виж колко различни има някакво... Добре. Айде сега да. Това е. Добре. Дай да ти А помогна. напитки, дринк. Чекаут. Плащане. И трябва да вземем... 아니 너무 누가 봐도 넣게 생겼잖아요. 애프터 서비스는 잘하시는데 셀프 서비스는 아직. Поръчваме хапване. 그래, 왜냐면 유럽에서는 요즘 다 그렇게 스캔들만 하니까. Най-вероятно често. Според мен трябва да го пъснеш. Аз мисля, че 근데 저 키오스크는 저도 어렵더라고요. 쉽지 않아. 쉽지 않아. Беше благодаря. Оце часа. Окей. Добре, поръчахме. Ама тук трябваше май да се слагат. Сега, етия работи се смесват. Мели мога да играти с тази глупост? Ние ще ги менкаме. Тук трябваше май да се слагат. Ама това не е... Какви храна, корейска храна сте яли? Имам проблеми с имената им. Запомня кимчи, всеки го знае. Кимчи, да, бимбибап или нещо такова. Това го ядахме в Прага. 튀우미르만 한식 경험이 있어서 Аз честно. Така ли беше? 저기 신상화하기 쉽지 않아요. Тия виждали са плоски за по-лесно Аз ще се нараня. Я покажи. Запоръчи ти, покажи. Ще ги хващаш, Да? Еми аз така и хващам. Най-вероятно не е правилно, защото и така може да вижда спокойно. Ама виж, има такова. Какво има? Спокойно. Иска да гребеш. Не, аз се опитам да си клона. Ето виж. Опитам да си клона. Ето виж. А това? Като супа? Кое? Това мисля, че са... Да, видях, ама... Това е лютило. Кое? 젓가락질하는 거. 젓가락 쓴 거 나와요. Не знам дали го правя правилно, обаче е много вкусно. Според мен трябва да сложа още от... Сигурно ядем като прасета. За стандартите, но... Ох, сме, като ми показват олигофрени. И аз мисля, че имам приятели. Нямам приятели аз. И аз мисля, че ще умира гладен в тази страна. 한국에서 굶어줄 것 같아. 좀 좋아진 것 같은데. 너무 좋았어. 좋아졌어. 잘했다. Това, което ти показах, не стане. Първи стъпки не успешни. 젓가락질 배우기만 하면 진짜 편하잖아요. 그렇죠. 모든 음식 다 너무 집을 수 편해요. 있잖아요. Просто само да повторявам. Първи стъпки Да стане по-пълно. малко да... Много е вкусно. Но определено вече много харесвам корейско. Движи там хората. Има къде го фиксирам. Това някой просто го фиксираш. На тия дати и горе прям. Трябваше да си...
아이고 아직 헤매고 있네요. 아이고. Умира гладен в тази страна. Първи стъпки неуспешни. Се го взема с... Това мене, аз като видях, виж, 완벽해졌어. това е най-лесното. А долу Е така е по-правилно. Право, ама беше... Ето... 어우, 답답해. Не мога да го завия, бе. Да. някакво зеленчуко е, Аз ще се пробвам така. като Аз ще се пробвам така. Така. Сега тези работи се смесват. Не мога да играти с тази луц. Ние ще ги менкаме, но е горещо това нещо. Тия са, май се смесват, разбъркват се, ако не е така, разбъркват се, ако не е така. 밥을 야채 위 올리고 있어 지금. 계속 덜어서. Мисля, че правилата бяха да не го вдигам, да имам така. Да. Я не го какво? Да не вдигаш нещата. Тоест трябва... Моето е много вкусно. Моето е много вкусно. Не знам дали го правя правилно, обаче е много вкусно. За стандартите. Не знам дали е Първи стъпки неуспешни. Не искам да Аз помня. искам малко да... Моето е страхотно. Моето е страхотно. Как сега? Много бързо става. Няма пръзност, тук е само Как варене. бяха... Много добре. Аз предлагам да ви дам да отсети от моето. А това дали трябваше да го направя като сърмички, аз с тия листа? Да, аз мисля, че това е идеята на... От всички неща слагаш. Си вземам твоите, ще ме защитаваш. Всъщност? Защото в момента блокирах. Дали... Реално големи, но нали помниш, че не трябва да отхапваш от това цялото. Трябва да... 아 연상을 바꿨군. 예습을 하고 오셨네요. (190이) 넘는데 굉장히 귀여우시네. Те са няколко различни вида зеленина. Нали се сещаш, че като обърна очите ще се поръчам още едно? Това си дичето малко. 진짜 잘 드신다. Глупости, това е топ с аромата. Не прави се ме планка, вземи си направи такова много хубаво. Сглоби си сърмички. Може би има някакви ядки вътре. Много е вкусно. Не мога да приляква на вътре. Вземе. А я ще пробвам. А ти е много голям, не? И после го завивам просто. Аз си вземам твоите, ще ме прощаваш. Защото в момента Златко, да ти даде... Ако го правя грешно, ще ме извинявате следващия път, че е по-добре. 와, 되게 맛있게 생겼다. 콩쑥떡. Няма. Това поне е добре. Ще ги разрежа. Що? Всеки да си... Да е по-лесно. За по-лесно, да. Добре. Те са като лакум. Реже. Имаш преди всеки да си реже ли какво?
окей. Именно леко е. За десерт е супер леко. Това ми харесва, това върви интересен вкус. Ние и това така го превежда. Аз мисля, че Това не е разено. Поне не е сто нож. Това не е така и ще останеш на... Ще има три дъвки биби наведнъж. това е много вероятно. Ето ти Величко. Това е много хубаво. Ами няма, че изяждаш. Това са орехи. Единственият познат вкус ми е на орехите. Едно, че обледен с лукум, то вътре. Не знам другия десерт, но аз съм склонен да поръчам още едно такова. Това е моята четвъртинка. То няма моя твоя, ти обърка целия ред. Сладка, мен е половината сладка и сега ще кажеш, това е твоята. Ответе. Просто задавам. 이렇게 맛있는데. Просто задавам. Другия, не знам. Чая или ти го изпи? Аз го изпих. Добре, аз ще го сервирам. Това дай го на стол. Оче. Къде е Златко? Може би на топ. 아 진짜 출사 나온 것 같아요. 진짜. 신나죠. 경복궁 같은 데 가면 신날 수밖에 없어. Rolling my sleeves up to here to make you smile, yeah. Girl, I've been hitting that graveyard shift. You will find another one built for this. Dirty work, dirty work. 머물러요 떠나면 안 돼요 그리움 두고 머나먼 길 그대 무지개를 찾아올 순 없어 Много е красиво. Много е красиво. 노을진 창가에 Изключително впечатляваща култура. Много красиво, много стилно, много поддържано. Традиция. Възхитен съм. Вау. Вау. Това бива да го снимам преди да ми свърши батерията. Те па са много близо хора, имат от тях други. Виж гърба. Гледай кадъра. Дръж малко да пробвам да изкарам един кадър батерия. Ето и другия творец. 진심이시네 진짜. 다들 진짜 예술감 같은 세세요, 근데. Това стана добре. Един имах! 팬소리가 어떻게다. 어머, 둘 다 너무 잘 찍으셨다. 어디 커피숍 들어가는 것보다 이거 따는 게 훨씬 좋았어. 그게. 구경도 하고. 현재 서울은 한겨울 중심으로 강북과 강남으로 이루어져 있으며 강북은 부동시, 강남은 한겨울의 도시로 구성되어 있습니다. Интересно, че огромен е града. Няма определено сити, примерно с големи сгради. Цялата площ е равнопоставено облагородена, ако мога така да се изразя. Аз мисля, че град от този ранг трябва да се разглежда вече. Какво трябва? Вече. Да се разглежда град от този мащаб. Да. Заради осветлението.
е река Хан, нали така? Той има и доста голяма централна част на водата. Виж колко фронтлайн на водна. Тази част е готина тук. Да. Отсреща пък също. Човек, това е огромна. Просто голяма, но огромна. Сиво, скоро вечер. Виж. И тук е 잠시 후면 목적지인 타워 바로 도착을 합니다. 25분 정도 쉬었다가 가겠습니다. 세이버슨 제임스. Това е даже и красиви сме излязли, се чудиш. 진짜 멋있다. 너무 예쁘다. Вау. Това е 360 градуса. Около холма. Но това е за телефон. С фотоапарата няма да стане работа. 플라메는 없어. 본인 핸드폰이 없어요. 플라메는. 너무 아쉽다 진짜. Ето показваме спираща дъха гледка. Това е дефиницията. Спираща дъха гледка. Това е дефиницията. Ще направим селфи с това. Това ще ги сравним с него. 잘 찍어. Really delicious. И тия работи... Как? Не, аз след това. And which one goes in the soup? This? Salt, pepper, and green onion. Oh, thank you. Тоест като нашето шкема. For meat. Окей. 슬라트코가 리액션이 엄청 좋네요. 웃는 거 좋았어요 진짜. Тисяча. 장난 아니다. 낮에 좀 모자라서 푸짐하게 시켰네요, 저녁에. 그래. Yes. За латин колкото искаш. Collagen. Колаген. Exactly. Love to eat. Да, извиняй, само това да взема. 어허. 야, 이거. 이제 오늘 제대로 먹네 그래도. Вече страхот. Телешкото е... Искаш ли си лапо? Ние при нас нямаме супа от течни. Питах бульона, безсолен е. Просто е сварен, за да изкара колагена. Да. 리액션 완전. Невероятна храна просто. Сега искам да ви кажа от сега, че съм абсолютен фен на корейската кухня. А количеството? Първо е значително по-рядка и второ, защото ние не сме страна, която е много хляб. И нали изязваш на една супа с половин хляб. Нали. Да, аз виждам, има рис, има нудъл, има много неща. Нали. Това само по себе си е цял ястие.
толкова месо и толкова. 든든한 한 끼 하면 설렁탕만한 게 없죠. 또 든든한 한 끼. 맞아요. А е това, който е колагенче. Това не го опитах така, иначе обаче го пробвам с... Това ще върви с лютото и с тия. Да, да. И на това направо слагам на всичко това на това. 후추를 저기다가. 후추? Не солим много, но преди трябва да слагаш малко повече. Саш, нямам проблем. Аз ям безсолно си. Аз продължавам с опитите. Аз обичам такива работи. Трябва да се топне. 아이. 최고다, 최고. 표정이 너무 우리 아빠야. 그러니까. Да, така ще го оставя, ще се боли. 한국말로 심한 말 할 것 같지 않아? 그러니까요. 오, 야, 맛있다. Ти си импорт. Колкото место беше изключително хубаво и крехко. Аз се поръчах, тъй като живеем в хартия за печене, омлет с наденето, локална раница. Но в преексплуатация, в смисъл, ние отидахме. 마늘 보통 그냥 향만 내는 정도지 통마늘을 먹는 거 흔치 않은데 엄청 잘 드시네. хубаво и крехко. Аз се поръчах, тъй като живеем. Конечно, няма панацея. Просто само да смениш регион. За да може усвояването, което се превръща в става постепенно, да избегнеш всичко отпада. Стабилизираш ли? Стабилизираш ли? Трябва много да бъде. 마늘종을. 나보다 더 잘 드시는 것 같아. Разбираш. Иначе не ме засегнем, който обслужването е разкошно, която е съвсем без структура склероза, прогресивна, вторично прогресивна, професоро щастие някъде. Много ми харесва. Но просто тази супа не мога... Много ми харесва, супата не мога да оставя. Друг Ивайло, как ще кажеш, че се остава супата? Да. 진심이다. 저거는. 그러게. 저거는 진심. При мен е по-стори килограми, според мен не прави разлика нещо. При мен е по-стори килограми, според мен не прави разлика с и не 진짜 그 키가 190 되는 남자가 하루 종일 더운 날씨에 걸었으면 그러니까요. 얼마나 허기가 배고플까요? 좋겠어요. Да, да. Аз не мога да се Аз изях, супата беше, ама аз изях всичко твърдо от супата. Схапна. Това ми се е схапна още колагенчета. Няма повече. Имаме една цяла или няма? Не. Основните, основните неща, които трябва да се хранят. Ще бърнам са 11 без 15. Първата ми работа да се даде. Ще два пъти по-голяма поръчка. И този аргумент. обработената храна. И Ще бърнам са 11 без 15. Първата ми работа да се даде. аз преди години бях почнал да уча испански. Така, добре ми дойде всичката толкова колагенче с биричка, меко казвам. Как ти да го погледнеш, повече от добре. Много добре. Хубава храна. Успяваме да опитаме от нещо, което наистина не се струва. Беше прекрасна вечер. 만족. Твърде вкусно, човек. Като да стигне, къде ще трябва да остане. Трябва да остане.
the sunlight hurts my eyes. 자, 완전. 그러니까. 보는 사람이 기분이 다 좋네. 그러게. Да не беше повече от дълъг, плодотворен. Thank you. The food was wonderful. Thank you so much. It was very, very delicious. Thank you very much. Thank you. Bye. Thank you very much. Really delicious. Thanks a lot. Thanks. Bye bye. It's gonna